Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов, правя това видео не на живо, защото Facebook по някаква причина не ми дава да правя видеа на живо, но важното е това нещо, което ще кажем. Преди няколко дни, на 6 април 2022 година, аз и много други хора, които сме против войната, против даването на оръжие, значи когато кажем против войната, ние сме против даването на оръжие, за да има военни действия, бяхме на един митинг в София. След този митинг, основното нещо, което казаха медиите, е първо, че имало 5-6 руски знамена от 4000 български, 5-6 руски, които ние сме демократична държава, не може да спрем хората да развяват такива знамена, каквито искат. В същото време показаха снимки на хора, които искаха да ни вменят, че тези хора един вид са второ качество. Те нямат право или те не могат да изразят своя глас и своята позиция. Те не са граждани на републиката със същата стойност, с която сме и ние. Нали, щом се акцентира на тях, че тези хора са платени, че тези хора по някакъв начин са част от Възраждане, организирани от Възраждане и са дошли с автобуси от Възраждане. И ето, говоря с един от тях, това е Валю. Здравейте, казвам се Валентин Николов. Откъде си, Валю? От град Белослав, област Варна. Първо да те попитам, ти някакъв член ли си на партия Възраждане? Не, никакъв член не съм. Познаваш ли някой от организаторите? Никой не познавам от организаторите, от никой не съм имал нито вземане и даване. Просто гледах публикациите във Фейсбук, нали, че на 6-ти има организация за тези протести против войната и аз съм против войната. Имам две деца, женен съм, две момчета, имам едното момче на 13 години, другия на 12. И просто решихме с жена ми, с детето ми, ние да ходим да подкрепим той, да подкрепим и протеста. Митинга, да. Митинга, протеста. Да, сега само да те питам. Ти познаваш и другите хора, тези, които бяха на снимките, защото работите заедно тук в Неофидиоз? Познавам ги, те са, нали, там сме от Белослав, заедно сме и съм много убеден от просто тези публикации във Фейсбук. Аз прах и да влизам вече във Фейсбук. Само защото някои неща, които да кажем, които твърдо можем да заявим пред детектор на лъжата, нали, това е важно и същите хора, които са ги публикували, нека и те да дойдат. Първо, получавали ли сте заплащане, за да идвате на митинги? Господин Михайлов, аз си вадя предостатъчно. Може да покажеш тук какво сме направили. Ние ще покажем и сега, да. Е, сега момента пак правим ни детайли и си ето, вадим. Ето какво се прави. Да, ето ми кофата. Тук правим ни детайли, скулпторски работи правим, човек. Няма ми нужда просто някой да ми плаща. С автобусите на Възраждане ли отидете? Да, с мой автобус имам Volkswagen. Твой е микробус. Транзит 8+1. Организатор, аз съм организирал мои приятели да отидем на митинга и ние горилото сме ги разделили. Натоварях 8 човека, всеки сложихме по 50 лева и отидахме, защото не искам бомби, войни. Така, твоето дете, ти ми сподели, че той искал да дойде с теб по негово желание. И детето съм си взимал, Николай се казва, и жена ми. Аз, жена ми... Детето ти е на 13 години. Да, Николай се казва. И него съм взимал с мене на протеста, защото и той искаш да. И той не иска бомби. Нищо си говорим с жената. Викаме, ние трябва да станем, народа трябва да стане, да може да ги спреми тези глупости, защото аз съм от Белослав, първата работа, те ще бомбардират пристанището. Ние сме на 5 км от пристанището. На 7 км е повлияно Белослав. Е на 7 км. Първите бомби ги вземаме ние, получаваме ги ние, човек. Как няма да стана, как няма да отидем? И съм си говорил с моите приятели. Семейните приятели и с тях сме организирали и сме тръгнали за митинга. Така, сега, искам само да ви покажа някои неща, които ги правят Валю, брат му Рачо, брат му Николай, нали, това са едни от хората, които присъстваха на митинга. Искам да видите това нещо. Първо, това нещо остане в България поне 1000 години. Минимум. Виждате го как е направено, направено от сърце, можем всички компютърни герои, които пишат в интернет, всички журналисти, малко да ги докараме на камъка. Да. Понеже те смятат, че тази работа е второ качество, Валю, а същевременно живеят в кочените в града. Не, как ти е второ качество? Така, нека да дойде. Лесно ли е да се работи с камък?
как ще е лесно, ти всичко е гледай, това всичко е чукано, рязано, после е дялано. Най-тежката работа е камъка. И затова ние не сме роми, аз съм християнин, българин съм, роден съм в България, нито съм ром, нито съм циганин. Обаче майче... така... Добре, да. Твоето дете как се почувства, като ги чете тези неща? Как бе, той моето... Аз... Детето спря да влиза във Фейсбук, вика, тати, спря да гледаш тези простоти. И първо. Виж, тези хора, това, което се мъчат да кажат, че това са хората за демократични ценности. Те искат Истанбулската конвенция да бъде приета. Искат хомосексуализма да бъде така легализиран. Да. Искат, нали, борят се против женското насилие. А че унищожават психиката на едно младо момче, което още в началото на него му е вменено, че той е второ качество. Той няма равни права. Говорите за права, а в същото време вие сте основните, които нарушавате правата. На мен ето Фейсбук не ми пуска лайв видео да направя на живо. Защо? Защото по някакъв начин съм ограничен. Защото хора като вас ме докладват, нали, такива, които са недобросъвестни. Как може? Аз ето не мога да разгледат го, че малко е по-мургъв. И аз бях с жена ми, с детето ми, и аз исках да дам едно интервю. Обаче журналистите гледат по-мургавите човек. Минават покрай мене, разбираш ли? Че аз малко не съм, по-малко съм по-бял. Минават покрай мене и отиват при по-мургавите. Отиват при другите. Избират. Избират, разбираш ли? Нали, казвам ви го, моля ви се, разпространявайте го това видео. Свалете го по различни източници. Нека да се види. Медиите, които разпространяваха цялата тази новина, които това нещо го подклаждаха. Имаше такива хора, които го използват... За тях се мислят, че някой е организирано и са интернет, плаща. Да, за ся... те не мислят, те искат да го втълпят това нещо. Че ние нямаме право на свободен избор. Тези хора, дето ги говорят, значи те плащат. Те плащат на други хора, човек. Защо на мене трябва да ми плати някой? Аз нямам право на избор, нямам право на мнение ли? Ами за тях ти си второ качество човек, явно. Защо? Така е, може да дойдат да видят, да погледнат на място, да видят дали сме второ качество. Аз го смятам същото, мен също Валю ме смятат за второ качество, защото съм родолюбец. Ти знаеш колко време работим с теб. 4 години вече, да. 4-та година. Видял си през това време дали аз не съм заедно с другите хора, дали не гледам да има справедливост, дали тук не правим някаква красота. Бачках в дружба, само да ви кажа, преди около 10 години и додахме ред за парите. И имаше един автомат на масата, един куфър с пари и около 3-4 човека. Отчуваме да вземем парите, не вика, Костанък, защото нали отчуваме да вземем парите, както сега идвам при тебе, нали? Да. Он вика, кажи, кой искаш, аз им аз викам, дорък за парите, какво, за кого си дошъл, вика, за какво? Питам те, за кого си дошъл? И обърнах се и заминах, че какво да направи? Така, казвам го, защото може да съдим хората по делата. Вижте, отново, това нещо, което е направено. Това между другото е дарено на община Ветрино. Сега се оформят документите, може да го видите, което е спирка за селото с тоалетни. Дарено, направено от тези хора, ще остане 1000 години. Искам един от олигарсите, един нали, от партийните борци, които са, един от тези, които пишат, нали, които са борци за словото, да дойде да покаже, че е направил нещо подобно. Защото ако има много интелигентни хора и те правят подобни неща, то България ще бъде рай. Ще ви показваме много други неща. Направихме и свободна медия, в която все повече неща ще покажем, за да може да се види и друга гледна точка. Ще стремим да бъдем безпристрастни. Някой път ние ще сме потърпевши, друг път ще са други, но най-важното е да има някъде откъде да може да се информираме. Вижте това видео, тези, които вярват, нали, които го виждат, могат да дойдат. Добре са дошли, може да дойдем да поговорим. С хората може да отидем на детектор на лъжата, едните и другите, да видим дали им е казано, дали умишлено и тенденциозно са го направили. И сами си преценете на кой да вярвате, дали сме в демократична държава и нали, кои са хората, които се стремят да направят така, че ние да бъдем роби, да ни е страх и всеки един да си натисне главата, защото утре може и той да бъде изопачен и той може да бъде унищожен публично. Приятен ден желая на всички, моля ви, тези, които виждат смисъл в това видео, споделяйте го, разпространявайте го, за да може повече хора да стигнат до истината и да спрем затъмнението на медиите. Защото пак казвам, аз не мога дори на живо да го направя, по простата причина, че на мен ми е забранено да правя,
видеа на живо, защото някой ме е докладвал. Може да се види дали нещо лошо съм казал, дали съм използвал език на омразата. Чао!